И Мохамед Бен Отман и Мехди Фенуш. Атаката се води от Суфиан Муса. Опит за центриране на Пламен Кромов против Пловдив в първенството през настоящата 2017 година. Възстановяваше се известно време Котев. Имат какво да доказват домакините на своите фенове. Насочи топката към Муса и Фенуш. И двамата обаче станаха далеч от нея. И отново тежък сблъсък на терена. Узунов, добра игра на Горанов. Пита се да върне топката някъде около границата на наказателното поле. Желев бе затруднен максимално, измъкна се. Улис търпеливо в клуба, за да вземат решение. Поне според Ивал Йорданов, с когото говорихме преди началото на матча, не получи достатъчно подкрепа от своите съотборници. В наказателното поле имаше само двама футболисти в червено-черен екип.